така, денят започва. Почти 9 часа те. Станахме в 6:30, оставих детето, пих кафе, изгледах наполовина филма за Милен Цветков и трябва да се хващам за задачи. Днес ми е екстра почивен ден и се запътвам към Lidl и после отивам да видя какво се случва с градината. И о, чудо! Днес пече слънце, е топло. Не може да бъде. На Lidl има ето такива лампички от днес, така че който има желание, бягайте! Пазарувах. Трябва да оправя сега пазара. Опусна бягавня. И заминавам към къщичка. След 10:40 аз приготвям едни бучета. Правя си заготовка. Ще наготвя вечеря пилешки бучета с картофи. Нищо особено. Класика в жанра. Имаме кремска от леща. Така че сме добре. Аз си направих един изключителен закуско обяд. Сега ще ви споделя. Ето тук имам една зеленчукова тортиля, която съм си я взела от Lidl. Имам чери домати, които не са мои. Все още. Имам маслинки, имам сирене, което е от щръклево, някаква нова мандра, което сиренето е страхотно. Имаме авокадо, руколата е моя. А най-отдолу имаме яйчице и глухарче и мъртва коприла, които си бях замразила още преди няколко месеца. Ако случайно все още не сте ми последвали кулинарната страница, ви моля да я последвате. Кулинарно ми е Инка в Инстаграм и в Фейсбук. Часът е 11:30 и се запътвам към градината. Изгледах филма за Милен Цветков, може да не го правя, защото е доста дълъг, не знам защо си го причиних. Голяма реване ревах тук. Заслужава си да се гледа. Има го в YouTube. Ако трябва да съм честна, никога не съм се кефила на Милен Цветков. Сигурно, защото какво ме е вълнувало мене тогава едно време? Само купони, работа да има, пари да се изкарват, да има къде се обикаля. Кой ти е гледал телевизия? Обаче филма за него много ме изкефи и ме кефят хора като него. И намерих прилика с него, защото аз съм доста цапната в устата. И много ми знае балалайката. И много мразя да съм... да си мълча, за да няма проблеми. Нещо, ако не ме кефи, си го казвам, че не ме кефи. И затова в живота ми до момента, колкото я съм била харесвана, толкова съм била и мразена. Никога на работа не съм била удобна. Защото се търси справедливост. И забелязвам, че съм голяма рядкост тези хора. Лично около мене почти няма такива хора. Доста често съм чувала от типа на не дей да правиш така, човек. Мълчи си. Не дей, защото ще се отрази на детето, ще се отрази на то, ще се отрази на оня. Какви са тия глупости, бе? Стига сте си мълчали като мишки, бе, хора. Защото трябва да сте някакви... Те даже сигурно и мишките имат собствено мнение. Не знам. Много странен живот. Живеем вече и хората около нас са просто за пълнеш. Сега тук карам с 5 черния път и се сетих за една случка. Като бяхме деца, идва една съседка в баба ми. Извъни на вратата, отваря майка. И тя й казва: абе, твоето дете много командори нашите деца. И майка ми, тя винаги супер стоунфейс. Чекът са прости. И затвори вратата и въобще не ми покажеш. Какво ще си кажат хората за нея, кой по-мисли? Никога не е интересувало чуждото мнение. Казва си това, което е на сърцето. И сега забелязвам, когато ми си играе с другите деца на площадка или където и да е, как ги строява. И си казвам, ще имам същия проблеми. Та външно може да прилича на баща си, но определено характера ще е моя, поне за сега. И нека да продължим малко по-ведро влога. Както казва моята Леля, на която бях искала съвет преди няма и година, как да се науча да не преживявам всички хорски съдби. Тежки. Тя ми каза така: кажи си Бог да е с тях или на тези, които са починали, мир на праха им. Това е тяхната съдба, моята е друга. Да, ето така се уча да правя и аз.
Не успявам винаги, но да. Ето тук сме решили да си направим така оградката. Тук всичко ще излеем плоча. Тук и тук също. Това бяха градинки. Тук също ще излеем плоча. Някакси тук в този кът си го представям, че ще си направим едно готино място за барбекю. А пък тук ще имаме една голяма маса и ще се събираме. Иначе, нека по същество. Дойдохме за градината. Не съм дошла да ви показвам какви ремонти правим. И какво си представям, за какво мечта, и какво е било детството, и какво ми се за Милен Цветков и така нататък. Градината след дъждовете е не двойна, а тройна на височина. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Чуваме с картофите. Ето ги. Ма те въобще не бяха толкова големи. Вие разбирате ли? Даже бяха до тук сигурно. Преди дъждовете. Просто страхотно им повлияло. Тая коченка там се абстрахирайте от нея. Тук са чери доматитата и бях сложила едни краставици на то, нали виждате колко се фанали? Точно 2. Те си мраките им са ги отмъкнали и тях. Тук съм подпряла този парник с ето този кол. Защото конструкцията е просто, какво да ви кажа, никога не си вземете такъв парник от практикер. Голям буклук. Тук трябваше да имам броколи и карфиол, но мравките ми отмъкват семките. Въпреки това имам броколи. Ето тук така. Слава Богу, са ми оставили. И карфиол. Няколко коренчета, но все е нещо какво, нали? Цяло можеш и толкова да ни ми оставят. Аз тук между картофите хвърлих семенца зеле и виждам, че е изникнало. Това е зеле. Ето тук също. Охлевите бяха нападнали градината и все още са. Виждам ги тук и ни белета. Обаче ги събирам с ръце. Очаквах да са повече, между другото. Слава Богу, че не са толкова много. Но ги има. Ето ги тук и доматките. На мен лично ми изглеждат малко рехавички, обаче си мисля, че е от студа. Защото пък доста стабилни стъбла. И аз си мисля, че всичко ще е наред. Ето тук има завръз. Тук имам доматки някъде. Ето тук бяха. Ето го. 1, 2, 3. Тук имам разсъд, корнишони, които мисля да засея вече. Тук имам пъпеш. И съм си направила тук от лючи чушки си пасирах. Сега ще го отседя и ще ги напръскам, защото четох, че това може да ги изгони. Дано, защото ми ядат плодовете и не ядосват. И салатките, микса, праслука, подкастрих го. Тук нахвърлях. Даже вече не помня какво съм засявала. Рукола ли слагах, салата ли слагах, вече не помня. Тук е излязла една салатка, ама те, нали, мравките ми ги мешат семенцата. Един копър имам тук в нищото. Тук сминдух. И наистина не помня какво се насях тук. Пак е някаква подправка. Мащерка мисля, че беше. Лобадата съм си я оставила да си расте, като разбрах, че е полезна. Махнах репичките, те свършиха. Спанака изкорених, защото и той вече почти нищо не даваше. Тук трябва да излязат моркови. Тук имам лапът и още някаква салатка. Мисля, тук те си насях вече и аз не помня какво не съм си написала, много лошо. Тук бях насяла бейби царевица, която излиза и тук има моркови. Тук е граха. Ето го грахчето. Тук съм си направила торт коприва, който се ферментира. Има и спанак, който съм сложила. Тук са ми разсъдите, патладжан, кел. Трябва да ги засия, защото те почват да умират май. Динята е долу. И някакви огромни мравки ще откача. Детята са просто страхотни, предават много настроение на градината. Тук бях засяла тиквички. Панали само 2 май, както гледам. 2-3. Лавандула имам. Тук е манголд, който също е тръгнал. И къде? Ягоди.
ягодките, лука, чесъна, копър магданоз, киселец. Това е рукола. Тук имам зелена салата. Поръсила съм ги с каменно брашно, защото заради охлювите. Това е цикория. А това тук валериана насях. Тук имаме салвия, кориандър и тук от всичките салати май само една се е хванала. А това е айсберга. Не знам кой ще се случи с него, ама си расте там. Бял трън. А тук съм завила краставиците, защото вечер е студено. И съм ги завила с агрил. Ето ги. И тях. Колко много са пораснали. О, имам тиквичка. Бях супер щастлива вчера. Ето я. Ето ги другите. Трябва да съм честна, наистина не знам откъде да почна, защото нямам много работа. А пък имам само 4 часа. За 4 часа какво ще свърша? Нищо, но се преобличам, защото е адска жега и се хващам за работа. Произведение на изкуството беше паднало дъждовете. Явно не бях направила хубави дупки. Земята също беше много суха, но този път успях да направя хубава дупка с това чудо на чудесата. Мислех да си купувам мрежа, зелена за краставиците. Знаете какво представлява, но аз нали съм човека, който прави от нищо нещо и през живота си съм искала да правя 100 неща. Като да правя мартеници, да бродирам, да шия и какво ли още не. Това ми е останало от едни мартеници. И реших да си направя сама тук една пайженка за краставичките. 4-5. Колко са? Ами, моите са 9 са. И 2 е там в комшията. Такива рози мечтая и аз. Насяла съм си ги. Преди да разбера за тази вилна зона, даже и не подозирах, че тук живеят хора. А тук наистина всички си живеят тук. И е много готино. Все едно си живееш в гората, пък всъщност си в града. Всеки си се грижи за нещо. Такива пътечки пък супер много ми харесват. Толкова много ми напомнят за детството, че имам чувство, че ако си затворя очите и ще се върна колко години назад. Мале, ужас. Няма да казвам колко. Сега, докато бях при комшийката, то не си къде имам с това неща да вършам и ми даде идея да си направя сироп от цвета на розите. Сега ще обера цветовете на розите. Отново идва дъждица. И добре си вали язък, че си изхабих лютата смес против въшките. В една къща обаче винаги има какво да се прави. Трябва да сложа на ето тези прозорчета мрежа против насекоми. Няма да сменя милиграмата за сега, защото тая е готина, автентична и нищо и няма. Аз напазарувах и се прибирам. Моето сокче от цвят от рози. Сложих и щипка цвят от лавандула. Толкова ми излезе и още малко имам тук каничката. Не съм го пробвала още. Добре. Ако имаше и мента, ще да е супер.